На 2 септември, малко след средата на миналия век, 3 мъже се гмуркат край бреговете на островите Бимини на Бахамите. Денят бил съвсем обикновен, а времето чудесно. Това трябвало да бъде едно обикновено гмуркане. Всичко вървяло нормално, докато мъжете не се натъкнали на нещо доста интересно. Под водата имало огромна линия от перфектно оформени камъни с различна големина и дебелина. Това, което правило тези камъни, или по-скоро тази структура, по-странна от всичко, което са виждали досега, бил фактът, че камъните били така подредени, че изглеждали като паважен път. С други думи, 3 мъже може би са открили част от потънал град. Веднага след като съобщили за откритието си, обществеността изпаднала в умопомрачение. Макар потъналите градове да са рядкост, хората не раздухват откритията им на секундата. Но това откритие е като никое друго досега. То е много по-специално. Оказва се, че откриването му може би е било предсказано няколко десетилетия по-рано, като мястото и годината са били изключително точни. Нещо повече, предполага се, че това е пророкуваното откритие на най-известния изгубен континент за всички времена – Атлантида. Откриването на подводния обект край бреговете на Северен Бимини е предсказано някъде през 30-те години на миналия век от Едгар Кейси, известен още като спящия пророк. Кейси прави повече от 20 000 предсказания в продължение на 4 десетилетия. Той отговарял на въпросите на своите клиенти, които били от най-различно естество, от медицина до метафизика. И всичко това правил, докато бил в състояние подобно на сън. Кейси се превръща в един от най-значимите хора, които са говорили за Атлантида в историята на близкото минало. Неговата уникална гледна точка и версия за изгубения континент подхранват съвременното увлечение по това, което се предполага, че е просто още една легенда в огромните томове на древногръцката митология и литература. Най-ранното споменаване на Атлантида, което ни е известно, е от Платон. В трудовете си Тимей и Критий Платон описва Атлантида като славен град отвъд Херкулесовите стълбове. Атлантида е била и самостоятелен континент, по-голям от Мала Азия и Либия, взети заедно. Основана е от Посейдон, който поверява управлението и на синовете си. Той направил най-възрастния атлас, законен цар на целия остров и океан. В своята самонадеяност атлантите се опитали да нахлуят в територията на днешна Атина. Боговете се разгневили за това им действие и решили да ги накажат. За едно денонощие целият континент бил унищожен от земетресение и огромно наводнение, след което бил погълнат от океана и никога повече не бил видян. През по-голямата част от човешката история от Платон насам, Атлантида е смятана за измислено място. Според повечето учени тя не е нищо друго, освен алегорична приказка, създадена от Платон, за да напомня за опасностите от горделивостта на народите. Дори и днес хората смятат, че това е просто една приказка, разкрасявана от поколения наред. Очевидно обаче, не всички мислят така. Макар Платон да не посочва в текстовете си дали континентът е само плод на въображението му, в самите диалози се говори за Атлантида така, сякаш тя е реално място. Редица историци и автори също смятат, че Атлантида или поне цивилизация, която е била подобна на нея, е съществувала в далечното минало, включително Крантор, Посидоний, Страбон и Игнейшъс Донали. Но каква е ролята на Едгар Кейси? Версията на Кейси за Атлантида е малко по-различна. На първо място, той всъщност не говори за самата Атлантида, а по-скоро за хората, които някога са живели там и за тяхната евентуална съдба. В крайна сметка Едгар Кейси е бил ясновидец. Хората идвали при него, за да им прочете съдбата, минал живот, лечение на болест или нещо друго, за което искали да знаят. Точно чрез тези така наречени четения на вселенското знание, Кейси се докосва до темата за Атлантида. В своите прочити той описва Атлантида като високоразвито общество с превъзходни технологични постижения, което и до днес не може да бъде възпроизведено. Те използвали кристали като форма на енергия, която захранвала целия континент, както и задвижвала машините, устройства за комуникация, превозните средства, които се движили по въздух, вода и земя, та дори и оръжията. В ранните си дни атлантите успявали да балансират между духовните и научните постижения. Но дошъл период, в който моралният упадък взел необратим превес.
Тогава те,